все още не отеква така, поне незначимо. Освен това не очаквам и да отекне много значимо, защото да, може би в някаква степен сред така обичайните избиратели на Движението за права и свободи би могло да има, не знам, мотивиращ и мобилизиращ ефект. Но по отношение на голяма част от избирателите в страната, не мисля, че това е достатъчно, за да, как да кажа, за да простят на Движението за права и свободи като формация, а и на господин Доган персонално тази отговорност. Защото нека да си представим. Ако си представим старите холивудски уестърни, в които в Дивия Запад имаме една така група от, да ги наречем, разбойници, които турмозят едно населено място и хората, които живеят в него. Тази група излъчи един шериф, който заедно с групата разбойници продължават да се отнасят по същия начин с хората. И в един момент между тях настъпи конфликт. Започнат да воюват помежду си. От това на хората, които живеят в това населено място, не им става по-добре. Всъщност единственият вариант хората да заживеят по-добре и двете така групи да повече да нямат влияние върху, определящо влияние върху живота на хората в това населено място. Поради тази причина не смятам, че така просто едно заявено от площада извинение може да бъде достатъчно, за да изкупи така отговорността, която наистина години, десетилетия наред Движението за права и свободи има към хората в тази държава.